Далеч в сърцето на Врачанския Балкан, където скалите се издигат като древни великани, а горите шепнат тайни от векове, се намира една скрита пещера. Местните я наричат Самодивската пещера. Казват, че входът на пещерата е забулен от вечна мъгла и само избрани, с чисто сърце, могат да го видят. Вътре, според преданията, се крие извор с вода, която дарява вечна младост, и градина, в която расте едно единствено дърво с златни ябълки. Казват, че входът на пещерата е забулен от вечна мъгла и само избрани, с чисто сърце, могат да го видят. Вътре, според преданията, се крие извор с вода, която дарява вечна младост, и градина, в която расте едно единствено дърво с златни ябълки. Един ден, в село Очиндол, живял млад овчар на име Стоян. Той не бил като другите. Не го привличало богатството или властта, а истината и познанието. Една нощ, Стоян сънувал самодива, която му посочила пътя към пещерата. Когато се събудил, той почувствал неустоимо влечение и тръгнал нагоре по склоновете на Балкана. Най-накрая, Стоян стигнал до входа на пещерата, скрит зад гъсти храсти и скали. Въпреки предупрежденията на старите хора да не пристъпва в дома на самодивите, той прекрачил прага, обзет от смесица от страх и любопитство. Вътре го посрещнала лека мъгла и мирис на влажна земя. В центъра на чудната градина в пещерата, сред светещи цветя и неземни мелодии, Стоян най-после зърнал дървото с златните ябълки. Листата му сияели като чисто злато, а плодовете блестели като малки слънца. Обзе го силно вълнение и той протегнал ръка, за да откъсне една от ябълките. В същия миг, когато Стоян откъснал златната ябълка, се появили самодивите. Стройни, с дълги, сплетени с цветя коси, и очи, блестящи като роса. Те веднага го обградили и започнали да танцуват около него, пеейки омайващи песни за любов и забрава, опитвайки се да го омагьосат. Стоян усетил как волята му отслабва, как душата му иска да се отдаде на тяхната неземна красота и омайни песни. Но тогава си спомнил думите на баба си и погледнал златната ябълка в ръката си. Тя не била просто символ на мъдрост, а на избор. Стоян разбрал, че истинската мъдрост не е да притежаваш всичко, а да знаеш кога да се откажеш. Стоян взел трудното, но мъдро решение. Той не изял ябълката. Вместо това, е оставил на земята в краката си, поклонил се на самодивите и им казал: "Вашата красота е велика, но моят дом и моето сърце са там, където ме чака моето племе." Самодивите се спрели, изненадани. Никога досега смъртен не им се бил противопоставял. Една от тях, най-старата самодива, пристъпила напред и казала: "Ти си различен, овчарю. Върни се при твоите хора. Но помни, не разкривай нищо, което си видял тук. Ако го направиш, ще загубиш всичко, което обичаш." Стоян се върнал в селото си, вече не същият. Лицето му било спокойно, а очите му дълбоки и мъдри. Той никога не разказал за това, което видял в Самодивската пещера. Хората забелязали промяната в него, той станал по-мълчалив, но съветите му винаги носили полза на селото, а стадото му процъфтявало. Легендата разказва, че Стоян живял дълъг и честит живот, но до края на дните си никой не го видял да яде ябълка. А Самодивската пещера и днес остава забулена в мистерия, чакайки следващия, който ще бъде изправен пред избора между съблазънта на непознатото и верността към своя свят.